Голямо да си възразам. То кой... Ти го донесахте? Ние такова да се не ясте. Дай ни подняше да не подняше вода. Кой даде? Ето и баба. Не жива и здрава. И ти же. Ти ще изпиш, не. Те са... Удобни ли са ти тези шишета и те с... Състои нещо? И как? Само надигаш и пиеш? И аз сега да видим ръката. Не си се променил. Винаги помагаш на всички. Когато не ти има нужда, винаги се отзоваваш. Опитвам се да го правя, колкото ми е по силите. Опа. Изливаш. Заради тъжмина по математика. Да Ти видим. ми помогнеш с тригонометрията. Много се мъчиш с мен. Знаеш ли какво казваше мама? Че ако имам човек като теб, Я, майче. няма да ме мисли. Да видим. Да видим. Какво е? Бог да я прости. Тя беше много добра. Може би трудно да се държа след завинаги. Чувствам се много самотна. Затова искам да тук. Как се досълти като твоя? Ятъх. Как да Ще правим ги. владеем танцово? Как да знам? Ще правим гимнастика. Ама няма, ти ще правим гимнастика, да може да може да почне да се раздвижва. Тук какво има? Къде? На празно найлонче. Може тук да сложим киселото мляко. Айде, после ще го сложим. Да хвърлим да свалим. Ще ги хвърлим после тях. Заминавай. Няма да заминавам. Още